Той го взема, прави така, налива, маже го. Какво правиш, бе, мамо? И да бебето. Ти да виж така. Да. Оп. Да оправим веднага повивалника. Сега типа мам. Уш. Мажеш ли го, мамо? Де каянци. С кремче. А, така. Но ведь, може би, товното. Къде отиде бебето, бе, мамо? Гладо. Бебето гладо. Ау, разплака се. Да не е гладно. Да. Не е гладно. С какво го храниш, мамо? Чичи. Нако. С мляко? И чичи. И нако. От цици? Да, и нако. Я да видя как го храниш. Опа. Хоп. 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 Така. Хранам. Така. Нахрани ли го, мамо? Сега типам. Пак ли ще го чипаш, мамо? Ти го прими, бе, бабо. Сложих друга булочка. А, сега ще го преобличаш. Като вика цялото мокро. Шусас. Еви? Там ли е шкафа? Тук е даже бебето булото. Не на леглото. На спалната не може, нали знаеш?